Здравейте хора, аз съм Кирчо и днес снимаме на Майнкрафт, но този път е на кредит. Искам да ви покажа едно уродие. Това е дизайн. Уникален. Да, първо слагате от каблука. Само да ви покажа как действа, това ще ви обясня. Също да направим още един път. Значи страна на 3, този път не го оцелих много добре. Така, първо този бутон. 1, 2, 3. Не, пак го обърках. Сега би трябвало да гръмне. Или се лъжа? Лъжа се. Не, гръмна. Да, гръмна до тая дупка. Ето. Добре, става. Сега ще покажа дизайнът му. Взимате малко обсидиан. Слаб. Какъв ти да е слаб? Редстоун и TNT. И едно бутонче. Ще вземе каменно. Да. Ето го. Ето и какво трябва да направите. Слагате 6. 1, 2, 3, 4. Чакай. 3, 4, 5. И тук ще направим 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да. В края, да не се объркам нещо. В края слагате такива така. Първо слагате стон слаба тук и пускате водичката. Слагате две бутончета. Тук ще да забравя, слагате един обсидиан. Така. Тук. Тук, освен ето тук. Виждате ли, ето при стон слаба и това издигнатото купче не слагате редстоун. Това не го свършите, защото ще се прецака и просто правите така. Но тук вече слагате. Това е. Да не съм го бъркал, това е. И сега просто слагате TNT-та. Задължително е порта да ето тук. И започвате тук, до тук. Така. Сега натискате бутона и бъркате 1, 2, 3. Как усрах работата. Усрах я. Трябва борите до 3, натискате копчето. Това ще се махна сплит контрола. Ето. Слагаме TNT-та. Едно, 2, 3. Бум! Дупка! Вижте ли колко хек става? Намисля, имам един голям проект. С това. Мисля, че е готино. Ако можеш и двете да ги изстрелваме наведнъж. И сега ще направя една стеничка. Ето тук. Чакай. То не трябва да се прави с тази стена, ако се чудите. Правя просто да видя как ще го щупи. Дали ще направя двойна. Аре, е така. Така, мисля, че това кой клип ще ми е за деня. Първи.
Объркал съм се нещо. Пробвах се, значи напрашам 3 клипа за сега, има и трите не стават. Мисля, че това ще стане. Жената за шума, не знам какво става навън, наистина не знам. Нещо са се побъркали хората. Хайде сега. 1, 2, 3. Колко близко. Даже може да го направите по един друг начин. Тъй като така е малко неразбираемо. Сега ще ви покажа как става. Това с работа. Аз се забелязах. Явно други хора са го забелязали. Като не стъпвам. Трябва да стигнем до последното. Не! Дай, накусвам да се чупа. И просто гледате докато стане на едно и натискам. Това между да всичко от мен знаете, че отгледа да бъде толкова къс. Днеска май няма снимаме скорост, че той е нещо, не си вдига телефон и изключен мобил. Странна работа. А за днеска бях предвидил да снимаме скорост. Положение. Не. Това беше нещо интересно. И ще правя експеримент спрямо това. И чао.